Протестите, довели до падането на кабинета Желязков, се превърнаха в исторически пример за обединение на различни обществени групи срещу модела на управление. От трибуната прозвуча остра критика срещу приоритетите на правителството и разпределението на държавния бюджет от собственика на Hypolent Мариан Колев. Уникално тъпо е да даваме 20 пъти повече увеличение на полицаи спрямо това на лекари, учители, освен ако не сме полицейска държава. Един от най-силните и преломни моменти на протеста беше появата на Марин Тихомиров, който излезе, за да отхвърли категорично опитите на Делян Пеевски да се позиционира като лидер или брат на ромската общност. 30 години наблюдавам как Делян Пеевски и Бойко Борисов купуват ромската общност, но купена любов се нарича проституция. Днес ние всички заедно като едно няма да се разделяме. Третият съкрушителен удар срещу модела дойде от Жана Осмак, българка от турски произход, която публично отхвърли ДПС като свой политически представител. Писнало ни е да ни използват като ферми за гласове и за защитна стена. Вместо интеграция, ние получаваме социална кастрация. Прочетете цялата статия на нашия сайт BG News Media.